промяната е чисто конюнктурна, така иначе имаше решение държавата, получено от Европейската компания, от Европейската комисия да помогне на държавната компания. Така че тези пари са съвсем нормално и те трябваше да бъдат дадени на БДЖ. Проблемът е, че както ние друг път сме говорили, при сегашното ръководство, наливането на пари е малко наливане като каца без дъно. Но предполагам, че това няма да е първото и последно решение в посока оздравяване на БДЖ. Очаквам големи промени в самата компания, в начина на управление, защото ако се продължа до сегашния начин с обществени поръчки, които будят големи съмнения, не се запушат пробойните, БДЖ пак ще натрупа дългове. Самите дългове трябваше да бъдат обслужени от компанията, но тъй като в първите години 2009-2011 ръководството съвсем умишлено не плащаше дълговете, затова се получиха и тези проблеми с кредиторите, затова се получи, че и БДЖ вече не е компания, която биха и били без проблем би бил предоставен кредит от друга финансова институция. Така че в момента държавата е направила, така да се каже, дала зелника, тя само трябва да се намери един луд да го изяде. Но предполагам, че за следващите дни, след това нещо, ще има и сериозни промени, не само в компанията, и в самия начин на управление на железниците. Тъй като преди малко говорих за това, че има отново промяна в позицията на правителството, на управляващите по отношение на акциза на бездимните цигари, просто буквално в часове се променя позицията. Според вас, защо по отношение на БДЖ пак така на три пъти се промени позицията на управляващите? Първо трябваше да дадат от Сребърния фонд тези пари. Отказаха, казаха, че ще търсим глобално решение с концесията на летище София. Вчера отново взеха първоначалното решение. Ами защото ако трябва да се чака концесията на летище София, през това време БДЖ ще да се остане без градата, ще да се остане без основните средства за извършване на дейност, товарни и пътнически вагони, така че държавата се възползва един вид, даде кредит на доверие. Но не мисля, че го е дала на ръководство, го е дала на самата компания, която си е все пак една от основните компании в структурата на държавната економика. Така, тази, мисля, компания, че тази компания може ли да бъде... Може ли да бъде модерна компания, която, как да кажа, да се присъедини към тези европейски железници, които са по-скоро от бъдещето по някакъв начин, ако гледа човек какви влакове се движат в Европа? Можем ли да имаме такава БДЖ? БДЖ може да бъде една компания, която да бъде до някъде конкурентна в областта на товарните превози, макар че там вече съмнително в областта на пътническите превози, в момента тя няма алтернатива, но при едно добро ръководство, при липсата на задължение и при все пак някаква програма за модернизиране на подвижния състав, съвсем е нормално да постигнем едно много добро ниво на железниците. Колега Рангелов, да. Става въпрос вече за взимане на менеджерски кадрови решения. Разбрах. Ще ги очакваме и тези решения, да ги наречем кадрови. Колега Рангелов, вчера видяхме, че протестираше една част от транспортното автомобилно лоби. Това, което иска връщането на онзи закон, който беше изтеглен от управляващите от Бойко Борисов, закона за автомобилната камара, защото беше обвинен този закон, че е лобистки. Всъщност, каква е разделителната линия между тези две лобита, групи или както искате да ги наречем в транспортния бранш и кой какво е получил от властта? Защото бяха много интересни изказванията вчера. Ами, честно казвам, разделителната линия е точно този закон. Едното лоби си написа закон, намери си начин да го вкара в парламента, другото лоби протестира срещу това. Така че все пак това, което е по-силното лоби, естествено това, което си е намерило депутати и политическа подкрепа, за да го вкара в парламента. Но не се очакваше такъв скандал да стане. Но въпреки всичко те протестираха вчера, което беше много смешно. Аз лично бих препоръчал на това лоби да протестира по друг начин. Например, господин Столарски, който е една от фигурите в това лоби, примерно да се откаже от обслужването на линиите на градски транспорт в София, който в момента е извършил без договор и по който получава много сериозни пари от Столична община, при положение, че той вече няколко пъти я осъди и си взе много пари за лихви въобще. Става въпрос за фирмата Карат. Това е да. Карат-ес. Фирмата Карат. Примерно може да протестира, като се откаже от концесията на
ЖП гара Пловдив, която той също получи на много хубави условия. Също така господин Илиан Филипов, който е другата фигура, може да се откаже от концесията на интермодалния терминал. Може да се откаже даже и да си вземе и шините от министър Московски. Така, въпросът е обаче... Са много близки до властта, които сами са си написали закона и които протестират срещу това, че този закон няма да бъде прият. Нали? И тъй като тук зрителите виждат едни архивни кадри от протеста срещу Макрон, виждаме колко далеч е Макрон. Още повече днес се появи и снимката на един от така собствениците на транспортна фирма, който позира с супер скъпата си, мисля, че беше Бугати. Не знам дали видяхте тази снимка. Да. Това е на, мисля, че на Биомед. Но доколко знам, той вече точно така, е на Биомед за собственика. Доколко знам, той мисля, че е продал основната част от компанията, така че напълно възможно е, че и оттам да са му дошли парите, но... Добре, да. Господин Ангелов, накрая, тъй като казват поне вчера контрапротестиращите, те наистина са контрапротестиращи, казаха искаме ред. Тоест, проблемът е кой пише реда в сектора. Да, разбира се, но това е все едно аз да напиша един закон за медиите и вие като протестирате, аз да протестирам чрез това, че вие не искате моя закон за медиите и което се получава, нали, доста смешно би било за зрителите. И съответно, просто това са наистина големи безмислици да протестираш срещу това, че не ти приемат лобистския закон. Добре, много благодаря. Протестираме срещу Бойко Борисов. Нека да го кажат. Ние протестираме срещу Бойко Борисов, ама не го казват, нали? Защото не смеят.